Можеш ли да познаеш коя е най-трудната йога поза в света? Тази, която затруднява дори хората, които правят най-различни стойки на ръце. 3, 2, 1. Това е Шавасана, поза труп. Но чакай, преди да започнеш да се смееш и да ми казваш, че я практикуваш всеки ден, нека ти кажа кои са условията, за да бъде изпълнена правилно. В тази поза трябва да имаме осъзнатост, а не да заспиваме. Умът е буден, но спокоен. Тялото е напълно релаксирано и лежи тежко на пода, все едно се разтила. Дишането е естествено. Просто наблюдаваш естествения ритъм на дишане и умът го следва. Мислите си минават като облаци по небето, но ти не ги спираш, нито ги следваш или прогонваш. Просто оставаш страничен наблюдател на самия себе си. С времето тялото напълно заспива, но умът остава буден. В това състояние идва истинската регенерация и медитативна дълбочина. И сега ми кажете, колко от вас могат в този забързан свят да останат за 10-15 минути неподвижни сами със себе си, без да заспят или без да започнат да се тревожат за бъдещето или да страдат по миналото?